Горди сме, че най-новата, най-бързата и щадяща състезателите от травми легоатлетическа писта в България се намира тук, в Стара Загора, на стадион Берое. Че днес тя приема най-добрите атлети на България и нощ на 11 държави членки на Асоциацията на Балканските атлетически федерации. We are proud that we have here the fastest and the best injury-protecting track in Bulgaria. Today and tomorrow, this track will host the best athletes of Bulgaria and the rest 11 countries, members of the Association of the Balkan Athletic Federations. Тази писта има своята славна история. Преди повече от 24 години, тук, на коридор номер 5, легендарната българска спортистка Йорданка Донкова постигна един от най-дълго запазалите си световни рекорди в леката атлетика. 12 секунди и 21 стопни в дисциплината 100 метра с препятствия. Така, сигурно си изненадвате, драги зрители, защо по този нетрадиционен начин започваме нещо издание на Спортен свят с Крум Савов. Естествено, скандалното съдийство на Станислав Тодоров и аванс от 2 гола в момента към 1 на Черноморе срещу ЦСКА в матча от 14:30 от днешната програма 26-ти кръг на футболната ни група. Остават 15 минути до края на този двубой. Ще го анализираме. Имаме пратеник там Филип Петрумов. Тук сме в студиото с Емил Коцев. Помага ли съдята на домакините в битката с червените? Мартин Петров в момента е на терена. Още 2 мача от 2:30 започва след обяд. Бургаското дерби в Сливен. Нефтохимик Черноморец 1-0. И пак ще имаме жива връзка и от квартала в Надежда стадион Локомотив. Домакините също любимец 1-0. Левски Пирингос и Дочев затварят този кръг в 18 часа, доколкото знам и 30 трябва да е матча така. А за Стара Загора и матча Берое Локомотив Пловдив по-малко ще говорим, повече за лека атлетика и мега скандала с суперписта, която опасва един от най-хубавите стадиони, между другото, и тревно покрити, и публика, и всичко назарали си има както трябва. Но за това след малко. Сега първо с няколко думи тук в студиото сме с Емо Коцев. Виждам го, че той така е в леко шоково състояние. Първо от това, че след победата срещу Левски, неговите любимци първо тежко, като не като раздадма, като игра загубиха в Пловдив, после мъчително биха въпросния Берое и сега се на път пак да загубят 3 точки във Варна. Но тук виждам, че се заформя скандал със съдийството на Станислав Тодоров. Абсолютно, да. И от Стойчо Младенов и Иво Котов още преди началото на самия двубой изразиха своите притеснения относно съдийството и към този момент. Значи фал и дуспа за домакините с нали, така, висящо, ще ги анализираме, ще говорим и с Филип Петрум, ще чуем и главните действащи лица, с висяща достоверност на решенията и отменен гол и несвирена дуспа за армейс. Да. Отменения гол по-скоро беше за сада, наистина. На ЦСКА. Да, на ЦСКА. Абсолютно. Добре, между другото, тъй като предполагам, че сега червената армейската общност е набрала инерция, ще пуснем и телефоните за зрители след броени минути, защото предполагам, че яростта и гневът им ще бъдат така. Изляти и в ефира, обичаме, когато има нещо актуално, да ви даваме думата с на 08894-03, 08894-05 телефоните. 99% от вас ги знаете, сега ще ви ги напомним все пак. И както видяхте и от табличката ни, и от предстоящите още 2 мача в А група, и от завършващите 3, футболната тема тук натам, заедно с култово, между другото, много любопитно и с доста информация и интервю с Александър Томов, силният човек на българска армия за вчерашното акционерно събрание, вече от ЕАД, АД става ЦСКА, кой и колко акции си е купил, кои са и въобще толкова ли са фамозни фигурите, които са се появили и са си закупили акции, откъде идва финансирането, за селекцията, за младите и старите при Стойчо Младенов, за Мартин Петров, как и също колко пари се появи на българска армия за отменената присъда и връщането и на първа инстанция 9-та години затвор, които грозяха Александър Томов, за отношенията му с Стивън Ло и Лоран Дейвис, за шамарите за Тодор Батков и съмнителен ли му е матч срещу Локомотив Пловдив. Много култо интервю, между другото и пък и сината гледна точка от Иван Вуцов, легендата и доайена така на Герена, и като състезател, и като треньор, пък ще предхожда директното ни включване от
Герена преди началото на Боалески Пирингоц. Идео, че след броени минути ще бъдем във Варна с Филип Петрунов и Стойчо Младенов и Гонзо. След екшена Черноморец ССК 2 на 1 за момента. Сега обаче още веднъж с няколко думички. Защо стартираме предаването с скандал, свързан с лекоатлетическата писта от най-висок клас, от нали, европейско и световно ниво в Стара Загора. Рекорд, който остава неподобрен и до днес. Специалното си обръщение към домакините и организаторите на днешния форум, госпожа Йорданка Донкова изказва искреното си съжаление, че не е сред нас. Така, докато гледаме тези лъскави и чак изглеждащи като 3D анимация монтирани кадри от бижуто в Стара Загора, защото още веднъж подчертавам, този уникално спортен и футболен град си заслужава прекрасната публика, страхотния стадион, великолепните трибуни, перфектното тревно покритие на... за отбора на Берое, който пак ви напомняше 4.5 приема Локомотив Пловдив, Стефан Апостолов главен съдия. Само да ви кажа, че Левски Пирин е от 18 часа, това е твърдота, но после за футболните теми. Та, виждате и Добри Карамаринов, шефа на Българската федерация по лека атлетика. Това са кадри от лятото, 27 юли. В два дни се състоя Балканията по лека атлетика, където Ивет Лалова продължава добрите ни традиции, особено в спринта. Чухте от шпикера на стадиона от официалното откриване преди 3-4 месеца за световния рекорд на Йорданка Донкова на 100 с препятствие 12-21. Не подобрен вече повече години дори от рекорда на Стефка Костадинова на скок височина. Та, около строежа, пускането в експлоатация, последвалите състезания и най-вече изплащането на сумите за изграждането на лекоатлетическата писта се заформя сериозен скандал. Отдавна имах информация, следях случая, тъй като хората от Онтарио Спорт, знаете, собственик и президента Христо Тодоров, доайен в изграждането на тревни настилки, между другото, така един от корифеите, не само в България, и в международен мащаб. Сега предава щафетата на синовете си, най-вече на Александър Тодоров, така дясната му ръка, който е основният двигател и главен изпълнител вече на проекта Лекоатлетическа писта в Стара Загора за Балканиадата. Съоръжение, което въпреки перфектния си вид и изпълнение, също още не е прият като строителен завършен обект. Няма акт 16, а на него се е провел не само женоси за някакто Балканията, но и ред други. И къде е проблема? Кой и защо не иска да изплати сумите? Има ли някаква схема за подържавна линия или въпрос на частни интереси? В интерес на истината, сега след като чуем Александър Тодоров от Онтарио Спорт, ще ви обясня и позицията на Иван Колев, председателя на местния лекоатлетически клуб. Но ето от вчера вече светлината върху събитията с сериозните суми, които се дължат за изграждането на тази писта и кой и на кого трябва да ги плати. Господин Тодоров, разбрахме, че има някакъв проблем с лекоатлетическата писта на стадиона Берой в Стара Загора. Той беше започнат самия ремонт с много фанфари в присъствието на бившия министър на младежта и спорта Свилен Нейков. Разкажете малко повече за този проблем и каква всъщност е... Защо всъщност се получи това неразбирателство? Лекоатлетическата писта на стадион Берое в Стара Загора беше възложена с обществена поръчка на сдружение, в което участваме и ние, Онтарио Спорт. Тя е завършена в срок, с най-високо качество. Има сертификат от Международната лекоатлетическа федерация. И имат едно прекрасно, хубаво съоръжение, не само гражданите на Стара Загора, а и всички ние в България. Съоръжение, което друго от този клас в България няма. Това е нещо, което може да се гордееме, но в същото време се оказва, че имаме проблем, нали, с разплащането по поръчката. Гласуват се бюджети,
В същото време се оказва, че пари няма, нали, за да се плати по обществената поръчка, след като бъде изпълнена. И проблемът идва от община Стара Загора, която фактически има задължение към лекоатлетическия клуб, трябва да им изплати една сума от пари, които пък да бъдат разплатени с нас. Това е поредният проблем, който се случва в нашата държава. Нали, да бъдат пуснати обществени поръчки, на които участват много фирми, след което се оказва обаче, че бюджета не е подсигурен. И поради тези причини, може би, това е една от основните причини, поради която се появи тази междуфирмена задлъжнялост в България, и това е голям проблем. И не сега правителството да казва, че гласува бюджет, нали, примерно 15 милиона, мисля, че казаха по новините в скоро време, който да бъде като за разплащане между фирмите и задлъжнялостта на държавата към фирмите, а този бюджет фактически това е, би трябвало да е вече гласуван и да бъдат пари, които да се разплатят с фирмите. Това означава, че фирмите в цяла България спонсорират държавата. Обявяват се обществени поръчки, бюджет няма. Ние участваме, печелиме, влагаме собствени средства, теглиме кредити и след това започва тази междуфирмена задлъжнялост. Смятам, че е крайно време държавата да погледне сериозно и коректно, поради това, че освен тази междуфирмена задлъжнялост, оттам се появява и безработицата, фалират фирми, хората остават без работа и пак остават на гърба на държавата. Това е голям проблем, който трябва да помислят нашите управници. Как точно смятате да си поискате парите от общината в Стара Загора? Има ли следваща стъпка, която може да предприемете? Ние де-факто имаме договор с лекоатлетическия клуб. Ние парите ще си ги искаме от лекоатлетическия клуб, а общината, ако се смятат, че са коректни, те да се разбират с лекоатлетическия клуб как ще им плащат на тях. Ние си търсиме правата от лекоатлетическия клуб, но проблемът идва от общината. Ние имаме договор с лекоатлетическия клуб. Липса на комуникация ли се явява причина за този проблем или просто нежелание на една от страните да покрие задълженията си? Кметът на Стара Загора е казал, отказва среща с нас, но на хора от лекоатлетическия клуб е казал, че бюджет за тази година нямат и евентуално от бюджета до година, като бъде гласуван, ще се разплати с лекоатлетическия клуб, което за мен е безкрайно несериозно и безотговорно. Изобщо да се прави обществена поръчка без да има бюджет. Това не е правилно, това не е нормално. Вие сте голяма фирма, безспорно. Това ще попречи ли на бъдещите ви дейности и по други обекти? Чисто тази липса на парите, които вие де-факто трябва да си получите. Това със сигурност е затруднение за нас. По простата причина, че не плащайки на нас, ние не плащаме на наши подизпълнители или доставчици. Такъв проблем е в момента с доставчиците, които направиха доставката на полиуретана за лекоатлетическата писта. Това е фирма германска с участие на малтийска фирма, което от тук нататъка със сигурност на мен са ми развалени отношенията с тези хора, с които аз работя повече от 10 години. Те са ми били партньори за лекоатлетически писти, за детски площадки, които се правят, нали, от полиуретанови настилки. Ние в момента имаме голям проблем с тях и те ще ни съдят нас и сме в недобри отношения с тях, за което спомага българската държава, нашите управници. Това е факт. Какви други дейности предприемате сега по ремонти на други съоръжения? В момента тече реконструкцията и ремонта на стадион Ивайло във Велико Търново, на който ние изграждаме естественото тревно покритие и ще бъде приключено, може би, в понеделник. И ще имат един прекрасен хубав стадион. Много се говори за лошите терени, условията на българските стадиони. Може ли скоро това да се подобри и да имаме едни модерни европейски стадиони, които да приемат големи мачове? Ами аз мисля, че тенденцията определено е в тази посока и вече даже съм убеден, че много от базите футболните в България са в доста по-добро състояние от преди 2-3 години. Лично ние сме участвали в изграждането на някои от стадионите, примерно на Ботев Пловдив, същевременно базите, които се бяха направили в Бургас, нали, на Черноморец, Нафтекс. Също така сме участвали в реконструкцията, но беше спряна ремонта на ЦСКА на базите. Участвали сме преди време и на Левски
на футболния стадион, техния също преди време го правихме. След това германска фирма направи реконструкцията и в момента е възложена на друга фирма, но тенденцията е със сигурност да имаме хубави, добри футболни бази, което е в момента даже вече се вижда и е факт и може би това е трябвало да стане и преди време, но сме щастливи, че в момента се случва. Каква е сумата, която се изиска за изготвянето на една качествена настилка за база? За футбол ли говорим? Футболен? Да, за футбол. Ако се сменя само тревната настилка, разходът не е така фрапиращ, но ако се прави изцяло реконструкция на футболен терен, сумата е така доста голяма и ако се сменят дренажи, напоителни системи, отоплителна система, ако се прави с ново тревно покритие, над 800 хиляди. Което наистина не всеки може да си го позволи, но добре, че се гледа в тази посока. Има програми, по които се отпускат пари, финансират се от спортното министерство, така че със сигурност ще имаме добри терени. А подготвяте ли зали спортни за волейбол, за баскетбол, които да приемат също големи шампионати, като тази в Арена Армеец? Да, в момента тъкат няколко обществени поръчки, които са по европейски програми и ние ще участваме в някои от тях. Наистина тенденцията е да бъде обновена, изградена много добра, на високи нива стандарти, спортни бази, които в най-скоро време, следващите 2-3 години, ще са факт в България. В кои градове може да очакваме най-скоро откриването на такива зали? Ами не е сигурно. Някои от тях даже ги променят и прекъсват поръчките. В момента не искам да го коментирам, но със сигурност има над 4-5 проекта, в които ние лично ще участваме. И това са съоръжения спортни за над 4 милиона, над 5 милиона инвестиции. Частни инвеститори ли търсят? Не, или... по програми са. Специално тези големи, те са по програми. Има и частни инвеститори, както беше... Да не коментирам в момента. Има и частни инвеститори. Ясно, мерси. Да. Естествено, че потърсихме председателя на лекоатлетическия клуб в Стара Загора Иван Колев. И SMS им опуснах кой защо го търси и звънях. Никаква ответна реакция. А не става въпрос за малко пари, поне по около 200 000 лева съм на първо четене, първата дължима сума. От друга страна няма АК-16, има някакви пари, остани като гаранция, които не са изплатени също, някакви дребни забележки, които има как да се оправят. При всички случаи темата остава отворена. Чакаме реакция на община Стара Загора, на местния лекоатлетически клуб, на останалите изпълнители на проекта и ако от Онтарио Спорт имат още претенции. Скандалните теми, защото това засяга целият бизнес. Но в случая става въпрос и за спорт и за нещо, което вече е влезло в експлоатация без акт 16 и коскоджаните състезания като Балканиадата и титлата на Ивет Лалова през лятото в Стара Загора. Малко по-късно ще бъдем там и за матча Берое Локомотив Пловдив. Мисля, че продължава мъката на стадион Тич с съдията Станислав Тодоров. Стойчо Младенов изгоря за домакинство на Лудогорец за другата седмица, ако не ме лъжи зрението. Минал матч, най-вероятно, след като видях бойните реакции на него и на всички хора от неговия щаб, но напълно основателни. Ама да обясним защо гори, нали? Да е хора да си помисли, че ще влиза да играе. Мартин Петров влезе да играе и коя беше другата смяна преди малко? Мартин Петров и Косоко влезе също. Да. И Бруно Морея също се появи в игра. ЦСКА се мъчи. Да, се мъчи също. Между другото, се поздравиха, плеснаха си ръцете Гонзо и Стойчо. Да, след като го изгони, мисля, че изгони в момента и Анатолий Нанков от скамейката или просто той отиде вече примирен с изходът на двубоя. Но се примир, това е ЦСКА, както обича да казват, нали, онези с оглед на качулатите в присъствието на Тодор Батков, ние сме Левски, вие пък сте се ЦСКА. С оглед на съдийството на Станислав Тодоров и подминаването на поредното нарушение, Стойчо Младенов избесня, репликира Станислав Тодоров напълно основателно, тъй като защитникът на Черно море, мисля, че Александър Александров беше, си сложи ръката върху главата на нападателя на ЦСКА и фаулът бе подминат. Лошото е, че отсъжданията на главният съдия са единствено в посока ущърп на ЦСКА. Колко добавено време виждам? Няма как да се. 5 минути, ако не ме лъже зрението. 6 минути е назначил. Ето, да, възможност за изравняване. Шуменския деко
в жълто. Той победа в резултата и вече дава възможност за изравняване. Само да напомним, гол от Фал и от Дуспа за Черноморе, Гъргоров откри за червените, всичко това през първото по време, през второто неотсъдена Дуспа и отменен Гозари за сада за червените, като и нарушенията, между другото, от които последваха головете, бяха доста съмнителни, но Филип Петрунов е там на ринга с... Той затова не е тук, стои да си говорят, нали, очи в очи с Емил Коцев. Аз ще търсим Стойчо Младенов, който най-вероятно ще изригне. Аз не знам дали ще даде пред колегите интервю сега, като е изгонен. Пред колегите от Медвали, говоря, кой е веднага, телевизията, да, след матча. Едва. Веднага след матча долу на пистата, но ще го чакаме пред стадиона и него, и Гонзо, и главните действащи лица. Съдята до последно ще дебнем с камера и микрофон. Гледам капитана Георги Илиев също излиза 2-3 минути преди края на добавеното време на матча във Варна. Иначе в Сливен, на неутрален терен, Нефтохимик, Черноморец 1-0 заради наказанието на символичните домакини и бургазлии се срещат в Сливен и на стадиона в квартал Надежда, само да погледна, ако няма промяна. Локомотив София, любимец 1-0 от 6 часа. Нефтохимик изпускат Дуспа, извинявай. Кой изпуска? Нефтохимик изпускат Дуспа. А, добре, това къде го видя? Аз не знам, прочете ли го? Да. В 4.30 Берой Локомотив Плоев и в 6 часа, 18.00, ще бъдем минути преди това на Герена, преди двубоя Левски Пирингол Цеделчев. Ще сме чули вече Иван Вуцов с, както винаги, актуално и любопитно, нестандартно мнение по повод катаклизмите, събитията и промените в синия лагер, треньорските, събличане, обличане, тежката загуба срещу червените и последвалия пловдивски подем с оп, нашия шофьор. Що се скри толкова? Гледай как се изтегли от... Това гледам трасето, между другото, защото и на входа на квартал Надежда... Запецна, както обикновено, общо, там. Там ли ни е... Там ни е проблемната точка, да. Така и във Варна, след, веднага след рекламите и предполагам след последния съдийски сигнал на Станислав Тодоров, ще чакаме бесните гости и предполагам щастливите варненци след 99% вече сигурната победа на техните любимци, освен ако при тази атака нещо не последва сега и не свири Дуспа Станислав Тодоров, защото червени тела се валят на наказателното поле на Черно море и сега при тази контра. Добре, хайде да не ви разказвам мач по телевизията, а веднага след рекламите ще бъдем и директно в Надежда след Локомотив, любимец 1-0 и във Варна след Черно море ЦСКА 2-1.